Новата седмица стартира с продължаващия в Мелбърн първи за годината турнир от големия шлем – Australian Open. Надпреварата вече навлиза в решителната си фаза, а феновете очакват с интерес големите битки на Род Лейвър, Маргарет Корт и Хайсенс Арена. В средата на седмицата са мачовете от последния кръг в груповата фаза на волейболната шампионска лига. Българският първенец Марек ще гостува на руския Локомотив Новосибирск, а матчът е на 27 януари. В четвъртък и петък са поредните мачове от топ 16 на Евролигата. В петък започват срещу от поредните кръгове в родните шампионати по баскетбол и волейбол. Футболният уикенд предлага изключително дерби в събота в Англия. Челси приема Манчестър Сити от 19:30 часа в сблъсък, който до голяма степен може да реши битката за титлата във Висшата лига. В неделя вечер имаме хубаво дерби и във Франция. Монако и Димитър Бербатов са домакини на Лион. Зимният парк отново ще бъде богат на събития. Алпийците ще имат само един старт, при мъжете Шладминг, във вторник. Световната купа по ски скокове състезанията ще се проведат от петък до неделя на шанцата в австрийския курорт Вилинген. На 29 януари в Отепаа, Естония, стартира Европейското първенство по биатлон, където ще очакваме медали от Красимир Анев и Владимир Илиев. Актуална информация за всички предстоящи събития следете на sportvox.net.